Казвам се Благовест Цветанов Ганчев и съм собственик на Smokes Garage. Занимавам се с автомобили от над 15 години, предимно с марката Mercedes-Benz. Любовта ми към колите с тази марка Mercedes е започнала още от дете. Дядо ми имаше 123-ка, 2.4 дизел и като ходихме на море много пъти, аз съм си спял отзад на задната седалка. Наистина мога да кажа, че това ми е същността на мене, страстта и любовта към точно тези автомобили. Новите автомобили, особено от серията AMG, естествено, че много ми харесват, но те нямат душа за мен. Карам така известния модел на Mercedes-Benz W124, в случая E500 Чучоне. Колата имам от 1997 година. Моя стана на баба ми, баща ми я подари, бях в страшна еуфория. Беше един невероятен момент, в който просто той стана и ми подаде ключовете. Първото нещо, което направих, е да махна всички неща, които не са оригинални в колата. Много се придържах към ОМ вида на автомобила. За може би 15 години колата е била разглобена десетки пъти. Повечето детайли са събирани с години. Колата никога не е в завършен изцяло вид. Колата, докато я имам, ще се променя. Преминаването от автоматична към ръчна трансмисия стана, когато един мой приятел разработи един фланец, преходен между кутията и блока. Много хора ме питат и ми звънат, включително от Холандия, от Щатите, от Испания, с предложение за закупуване на автомобила. За момента не бих го продал. Може би няма и да го продам. Едно нещо научих за всички години, през които съм имал какви ли не трудности, че човек, когато вярва в нещо и наистина го желае, то се сбъдва по един или друг начин. Може би, когато съм бил на 20, не съм мислил, че ще бъда на това място тук и ще ви говоря тия глупости.